Здравейте, приятели! Вие гледате Фукорна трапеза, аз съм Каролина Дичева. В първата част на днешния брой на предаването буквално ще си оближим пръстите, защото акцентът ще бъдат старите български десерти. Подготвихме за излъчване три рецепти, една от друга по-изкушаващи. При това ще имате възможност да видите как се приготвят почти в реално време. Тук трябва да уточня, че някога нашите баби са разполагали се с по-малко на брой продукти и всъщност рецептите са доста семпли от днешна гледна точка, но за това пък имат превъзходен вкус. Само имайте търпение и ще се уверите в това сами. Разбира се, и днес няма да ви лишим от хубава българска народна музика. Песни и танци ще има и днес, а в рубриката Ето находка ще излучим втората част от интервютата, заснети от нашия екип по време на 17-то издание на международното изложение «Културен туризъм». И така, както се вижда, и това издание на Фукорна трапеза обещава да бъде интересно. Останете с нас! За начало започваме с хубава песен от сърце. Зара тебе, моме, мори, калдраме, то троша. Зара тебе, моме, мори, калдраме, то троша. Елай, елай, моме, ти куд мене, моме. Че не мога, малай, моме, аз без тебе. Зара тебе, моме, мори, каловете газя. Зара тебе, моме, мори, каловете газя. Елай, елай, моме, ти куд мене, моме. Че не мога, малай, моме, аз без тебе. Зара тебе, моме, мори, плетовете рипам. Зара тебе, моме, мори, плетовете рипам. Елай, елай, моме, ти куд мене, моме. Че не мога, малай, моме, аз без тебе. Зара тебе, моме, мори, кучета ме лаят. Зара тебе, моме, мори, кучета ме лаят. Елай, елай, моме, ти куд мене, моме. Че не мога, малай, моме, аз без тебе. За днес ви обещах рецептите на три десерта от старата българска кухня. Най-напред вижте как в Габровското село Драгановци правят така нареченият летен ушав от пресни плодове. Ще видим нещо, което е много просто и сякаш забравено от съвременните хора, от нас, съвременните хора, но нашите деди в горещите летни дни са обичали изключително да си пиват от този ушав. Ушафа по принцип се приготвя през зимата от сушени плодове. Спомням си, баба сушеше всичко, от джанки до зимни круши. Но през лятото в жегата се пие този пресен ушав, му викаше тя. А сега в момента на Драгановци има сливи, които се казват буровки, ябълки летни, петровки и летни круши. Затова днеска съм ви приготвила един ушав от буровки или петровки, ябълки и летни круши, който накрая, към който накрая прибавяме
две лъжици мед и няколко листа мента. И като се сипе в манерките на мъжете, цял ден те си пиват и могат да дигат и тежки снопи, могат да вършеят, защото все пак има въглехидрати и сила. Не са имали безалкохолни, но са имали нещо много по-чудесно. Природен дар. Точно. Ето така. Ето ви и този ушав, при който ябълките и крушите така по-се. Ето е и ментата. Задължително слагаше моята баба и листенце мента. Не само сега в сладоледите слагат мента и те са знаели това. А пък джанката, понеже много беше озряла и се развари. Развари се. Виждаш ли как? Да. Но ето това е един ушав, сладък, меден, ментов, драгановски пресен ушав. Много приятен. Много приятен. Да ни кажете само, виждам, че сте облечена в прекрасна автентична носия. Нещо да ни разкажете за този вид носии. Значи сукманина носия е основната тук на Драгановци. Имаме и кърлянки, защото повече сме към Севлия, отколкото към Габрово. Т.е. някога сме били севлияска околия. Но основната носия, това е зимна носия. С тежък сукман, който ако го пипнете, това е шаек. Нали? Характерна престилка за Драгановци и Драгиевци е оранжево и жълто. Отдолу с везмо. Имаме и пафти. Ако жената е по-опретна, може да си избродира нещо. Ако е имала повече монети, може да си купи нещо от панаира. Но най-характерното за нашия регион са двете пелешки, се казват, тези неща, които висят отзад. И те са с различна нанизана маниста. И манистата е родов белек. Рода, когато се омъжи снахата, свекървата и слага тези две пелешки отзад на сукмана. И зашива ето тук горе. Виждате ли? Да. И те се носят. И като тръгне за вода, отзад не се знае женена ли, не ли. И ако я види ергена, щом има пелешки, не се закача, значи тя е омъжена. Не може да я напива водата и да я взема китката. Много интересно. А тук, то отзад има различни. Сега на моите пелешки има кръщче и не знам защо, не мога да кажа, баба почина и не можа да ми обясни, има като птичи крак. Такава е формата. Но не мога да кажа, но кръщчето е най-отгоре, което значи, че тя е почитала, православна е била, е почитала на Бог и нашата църква. Тази носия ми е от баба. Тя е била така като мен на бой. И сега даже по-възрастни жени, които като остарях и започнах да я обличам, и викат, охо, баба Цона се преродила. Тоест, значи, отново така съм поела това, което тя е оставила. Аз пък дано, дай Боже, да оставя на моите внуци. Дано, дай Боже. Благодарим ви за тази чудесна лятна рецепта за ушав. Летен ушав от пресни плодове. Необходими продукти. Плодове. Джанки, сливи, летни круши, ябълки, петровки и други. Около 500 грама. Вода 2 литра. Мед 100-200 грама или на вкус. Мента 5-6 листенца. Станем яно, что смеешь.
oni došli tri ludi. Prvi je dade jabalka, vtori je dade zla prsten, vtori je dade zla prsten, treti je neja celona. Što meni celuna, lele, što toho meni celuna, daj mi go male, daj, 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 daj mi go male, daj, daj, daj. To što meni celuna, nego je male, kjer se ma. До тук в фолклорна трапеза чухме две песни и видяхме една рецепта. Сега продължаваме по план и преминаваме към втората. Вижте как в село Асеновци, община Левски, правят любимите на всички нас бабини корабии. Нека майсторката да ни каже как се приготвят. Еми, това са корабийки без яйца, диетични. Първо се замесва тестото и на кофичка кисело мляко. Слагам равна лъжица хлебна сода в киселото мляко и в брашенцето, там на кладенче си направя, слагам 12 лъжици супени, припълнени с захар, 10 лъжици олио и настъргвам коричка от лимонче и на две ванилийки и се замесва меко тестице. И след това... Трябва ли да втаса? Не, не. Веднага се приготвят. Нарязвам си лукумче на парченца и правя топченца, слагам лукумче и това е. Слагат се в тавичката, след това? Тавичката, подмазана тавичката, нареждам ги и се пикат на загрята фурна. Бързо стават. Колко време? Колко градуса? Дестина на 200 градуса, дестина 20 минутки са готови. Добре, нека да видим сега как се приготвят. Защо решихте точно тази рецепта да ни представите? Ами, защото по-икономична такава, няма яйца, понякога хората, яйцата са дефицитни и са по... Традиционна ли е за вашето село? За нашето село, ами да. Вас кой ви научи да я правите? Ами, учи на приятелка и... Харесаха ги децата и като си дойдат, баба прави от корабийките и толкова са. И бързо стават. Не са много продуктите. Имате ли си любим десерт? Не. Любим десерт? Ми кексови, тортички правим. Обичат много да им правя една навита торта. Тя е по... Навита торта? Това звучи доста любопитно. Еми, тя с много продукти. Първо блата се прави с 10 яйца, 2 чаши захар и се разбива като за кекс тестото, пече се блата, след това се нарязва на 6 ленти и се прави с 2 крема. Първият крем с пудра захар и жълтъци, а втория е с белтъците и захар, чисто масло. Оди е много хубава, навива се така като баница и след това се маже с първия крем, после с втория, е много вкусна и много хубава. Пече ли се? Пече се, да. Първо блата се изпича и след това се маже с двата крема и е готова. Тавата вече е пълна с първата порция. Порция. Бързо се изпичат. Сега трябва да ги сложим да се изпекат. И 15 минути са готови. Колкото стоят, стават по-мекички. Нали, могат и 2 дена да държат. Променят ли формата си? Малко по-големички стават и се надуват и се пукат отгоре. Зависи сега да ще се пукнат. Кораби. Да се пукне отгоре, да. Хубавата корабийка трябва да... Трябва отгоре да се пукне, като се изпече. А след това може ли да се поръси с пудра захар? Еми, по желание може, но те си имат. Аз ги топа в
кристална захарчица и толкова. Нали, после икономични. Уважаеми зрители, докато гледахте как се приготвят корабийките, чухте и как се приготвя още една рецепта за десерта. Който иска, може да слуша внимателно. Плънката, освен с лукум, може ли да бъде с нещо друго? Еми, освен лукум, че може и таха халвица на парченца да се сложи в корабийката. Иначе за мармелад може само на кифличка, да кажем. Кифлички правим също тук. Добре, сега е време да сложим корабийките да се пекат. Да, се изпекат на сгорещена фурна, бързо се изпичат. За наистина, значи съм готова. Добре, да видим. Нашите корабийки вече са готови и както виждаме, отгоре са пукнати, което значи, че са добре изпечени. Са добре изпечени. Хубавички са, като ги гледам. Са вкуснички. Да сложим в чиниката, да си ги хапнете малко и да прецените. Нали, домакинята какво е направил. Корабийките на нашата майсторка вече си имат име и се казват... Корабийките на баба. А вие, уважаеми зрители, си запишете как точно да ги приготвите и да ги опитате. Корабийките на баба. Необходими продукти. Кисело мляко 400-500 грама. Отначало. Корабийките на баба. Необходими продукти. Кисело мляко 400-500 грама. Захар 12 супени лъжици, олио 10 супени лъжици, хлебна сода 1 супена лъжица, ванили 2 броя, кора от лимон, брашно колкото поеме, лукум.
Летен ушав от пресни плодове и корабийките на баба. Това са двете рецепти, които видяхме до тук. Първата е от Габровското село Драгановци, а втората от село Асеновци, община Левски. Сега вижте как в Хисарското пък село Старо Железаре правят сладката баница на розички. Добър ден! Сега баница на розички. Най-напред пресяваме брашното. Като пресявате брашното, да кажете и другите продукти, които ще ползвате. Другите продукти, това са 4 яйца, една чайна лъжичка сол обикновена, един пакет масло, една мая купчи, около 250 грама прясно млеко и около 1 кг брашно, приблизително. И към 800 грама захар за сироп, и към 1 литър вода. Защо я оформяте на розички? Ами така е, по-красива изглежда и съм я представила в град Хисар и съм получавала награда за тая баничка и затова решихме да я направим и днес.
А и розопроизводството е характерно за вашия край, нали? Да, разбира се. Често ли правите тази баница? Не много често, но вкъщи я харесват, защото малко по-трудоемка, в смисъл такъв, че всяко цвече от розичката се прави на ръка. И бих казала, че тази баница е характерна за по-младици невести, домакини, които не умеят да точат и заради това се използва. Значи ще я моделирате на ръка, но да, няма да точне. Всичко ръчно са. Прави, няма да се точи. Какви други баници умеете да правите? Ами аз умея. Например, права и с готови кори, като ги режа, като както дядовците пушиха някога тютюна. Така се нарязва самата кора и вътре права плънка с 4 яйца пак и 8 лъжици захар и 8 лъжици брашно и орехи, един бак пловер. И отгоре пак другата половина от корите нарязани и се залива с сироп, става чудесна баница. Друга баница и с сирени, с яйца. Сега права си кладенче. През това време трябва да сложим маслото малко да се стопи. Да бъде разгрято. Слагаме една чайна лъжичка обикновена сол. Чупим 4 яйца. Ще стане голяма баница, да, както гледам по продуктите. Да, по продуктите е така. Млекото се слага хладко, предварително сварено. И хладко да бъде, вътре се слага маличката. Се разтваря. Се разтваря, да. Ще престоява ли в млякото или веднага ще ползвате? Маничко така да се разбърка маличката. И другите стени изделям умеете да правите, освен баници? Ми, и кексови. Правя едно плодова пита с ябълки настъргани, също е много хубаво. Подобно на кекса, обаче вместо хем кисело млеко, слага се и две настъргани ябълки. И на ябълките всеки знае, че върви много и канелата се слага вътре и орехи. И става, казвам му, плодова пита, което децата и внуците ми я харесват. Започва месенето. Да, започва малко. Това е по-трудният процес. Да се събере брашното. Да, да, да. Ще се остава ли да втасва после? Докато се правят розичките, то самото тесто втасва. Защото е дълъг и трудоемък, да, процес. Да, и бавничко става доста, но пък е вкусно. А иначе във времето опитвала ли сте да точите? Като млада имах баба жива. И тя дойде един път, аз живея близо до реката, и тя ме помолих я да правим ювка. Обаче не е много трудно. Така правила съм. А за ювката трябва много точен. Да, да, точен иска и нали, корите са трябва да бъдат по-дебели. А захар сега няма да слагате, не, така? Захар, не, изобщо захар не се слага на тая баница. Бира се по-малко брашното, докато се умеси. И
Ето това е едно от правилата. Не се затрупва с много брашно изведнъж, а по-малко привлича. Да. Месенето на тестото за баницата напредва. Виждате, уважаеми зрители, как изглежда то. С какво ще продължим сега? Да го преместим в тавата, където ще правим и розичките. Тази голямата? Да, тази голямата. По-твърдо или по-меко тесто? По-мекичко, по-меко тесто става. Сега месото, тестото е готово. Да. Сега другата ми работа е да се късам по-малко от орехчета. Ето такива топченца. Си ги накъсам от тавата. Ето, по-малки да бъдат от орехче. Тавата ще ми дадеш. Да. Да, където ще ги слагам. Които трябва да бъдат горе-долу, нали, едни и същи. От тези орехчета ще се оформят розичките. Да, да. И започвам. Няколко така си накъсам и сега между пръстите, ето това е цялата философия, права си фитилче се казва, слагам го на ръката, ето така, навивам го и си го слагам в тип сиката. Това е цялата философия на баницата, която е много вкусна, понеже и с масълце. И се прави, когато ми са децата в нас, ми помагат и става по-бързичко. Те така ще се останат да втасат и тогава ще се изпечат. Аз докато правят другите, те се втасват. Разбираш ли? Ние слагам да втасвам и така постепенно. Мажат ли се отгоре с нещо? Не, нищо. Абсолютно това е цялата философия. Повече сладки или повече солени тестени изделия предпочитате да правите? Ами, мъжът ми е диабетик и затова наблягам повечето на по-солените ястия и сладкиш. И сладкиш. Ами, баницата е, например, е права с сирени. Разбирате ли, сирени яйца, плюс това харесва той много зелник, моят мъж. Има права често. Зелник с какво? С зеле, кисело зеле. Да. Ето това. А сладки торти правите ли? Да, права. Една много интересна също торта. Шахматна се казва. На 4 блата е пича. Двата са жълти, двата са кафяви с какао. И с 4 чиники различни по големина ги разрязвам и с крем между тях и наотгоре с сметана става много хубаво. Който дойде, като съм гощавала, нали, посрещала гости, казва, че ми харесва и даже е по-хубава и от купината. Много е хубава. Някой път, като дойдете, ще ви направя. Обичате ли старожелезарци да посрещате гости? Да, обичам и. Тук искам да кажа за нашите зрители, че бяхме чудесно посрещнати от вас тук в Дома на традициите. Благодарим ви за гостоприемството. Обичаме да посрещаме гости, приятели. Ето. Уважаеми зрители, тавата е почти пълна. Остава последната розичка да бъде поставена. И още една. Да. И процесът завърши поне на този етап. Да. Какво следва сега? Да, запечене. Тя ни втасва, тъй като вътре маята е с топло прясно млеко и е втасала. Колко време ще се пече? Близо половин час. Добре, поставете я във фурната. Може да я поставите, да? На колко градуса ще се пече? Аз я слагам на студена фурна да я печа
на 220 градуса, близо половин час. След като се изпече, се прави сиропа. Ако тя е топла, когато е извада, сиропа е студен. При положение, че е стинала вече баницата, правя пък топъл сироп обратно. Това са правилата. Да, това са правилата за баницата. Много е сладка, да бе сладко. Ще я видим след малко изпечена. Около фурната сме с госпожа Малакова, защото е време да извадим вече изпечената баница, да видим как изглежда. О, чудесна! Доволна сте? Доволна съм, много. Сега ще остане малко да изстини, за да направим сиропа, защото студена баница с топъл сироп ще направим. Ето е баницата. Сега ще ви помоля да се застанете на мястото, където да приготвите сиропа. Сиропа ще включва вода и захар. Да. И на ванилия. Може и на ванилия. Като количества, какви са пропорциите? 800 грама захар и 1 литър вода. И на ванилия слагаме. Ванилията съм я сложила предварително. Водата като заври, за да стане сиропа по-хубав, и на 2 минутки трябва да ври. А след като се залее баницата, трябва ли да престои известно време, да, с сиропа? Да, хубаво е, тя много поема, тъй като няма захар и сироп доста поема. Така трябва да се напълни тавата догоре с сиропа. И се остава поне една нощ да престои? Необходимо ли? Не, има 5-6 часа, е хубаво да се зави така, с едно мисалче да поеми сироп. Вероятно захарта трябва да се разтвори напълно. Напълно, и да, и да заври водата. Да. И на 2 минутки казах, трябва да ври. За да стане по-гъстък сиропа и по-сладка. Мисля, че това е момента, в който трябва да залеете баницата. Докато се напълни тавата. После, когато поеме, доливат или пак, или не е необходимо? Да, някой път зависи, някой път се долива, зависи от големината на тавата, разбира се, нали? Ако е по-малка, по-малко ще се събере. Ако е по-голяма, обикновено това излиза много, даже и по 2 тави от тая доза съм правила. И затова доливам винаги. Това е. Благодаря ви много за тази рецепта. Жива и здрава бъдете, и да правите още много баници, торти, пити, да радвате близките си хора. От нас, от Фолклорна трапеза, до нови срещи. И аз благодаря, и да ви е сладко. Уважаеми зрители, сега си запишете продуктите за баницата на Рози.
29 юни – 3 юли 2022 година. 14-то издание на Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, курортен комплекс Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Очакват ви класни и завладяващи изпълнения, високи отличия и телевизионна слава за най-добрите. Заповядайте! През 2022 година Черноморски събор Еврофолк ще осигури място за творческа изява на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 19-то издание на събора ще се проведе от 31 август до 4 септември в едни от най-колоритните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Вече сме във втората част на предаването и сега следва обещаното продължение на серията от интервюта, заснети от нашия екип по време на 17-то издание на международното изложение «Културен туризъм». Припомням ви, че форумът се проведе от 14 до 16 април в изложбени зали Рафаел Михайлов, град Велико Търново, и в него се включиха стотици участници и гости от цяла България и чужбина. Изложението е единственото на Балканите, специализирано в областта на културният и творческият туризъм. Изложение «Културен туризъм 2022» се организира от Общинската туристическа агенция Царевград Търнов и от Община Велико Търново. А сега е време за срещата ни с участниците в събитието, с които нашият екип разговаря. Здравейте и добре дошли във Велико Търново. Нека да се представите първо. Казвам се Кристиян Петров, пиар на община Перник. С какво представяте община Перник тук в Староперстолния град? Щастливи сме да представим община Перник за пръв път от много години сам в туристическо изложение. Целта ни е да покажем потенциала за развитието на културен туризъм на общината. Като смятаме, че той е изключително голям. Започваме, разбира се, с най-големия в Европа маскараден фестивал Сурва, който, за съжаление, не провеждахме през последните години заради пандемията, но с нетърпение очакваме 23-та година, последния уикенд на януари, когато Перник отново ще се превърне в европейската маскарадна столица и хиляди маскирани ще дефилират по улиците на града, за да възвестят новото начало, да донесат благополучие и щастие за всички нас. По какъв начин поставяте акцента върху тази традиция? Акцентът тук го представяме с една много интересна, не сурвакарска маска, ми цял сурвакарски костюм. Това е костюм на сурвакарската група Йорданови Арт. И всички посетители на Търново и на международното изложение могат да си направят една много красива снимка с този костюм. Също така искам да отбележа нещо иновативно и ново, което правим, е представянето на единствения за Балканите подземен минен музей, който се намира в града. Представяме го тук с виртуална реалност и всеки един от посетителите може да сложи нашите очила и да се разходи почти като наистина в музея, но ги каним все пак да посетят и Перник, да влязат на 50 метра под земята и да усетят цялата автентичност на първия подземен рудник в България, който в момента е подземен минен музей. Виждам, че филм се излъчва в момента.
Ами да, на рекламния екран излучваме филми. Това е филмът Сурва минало, настояще и бъдеще, който е подготвен специално за маскарадния фестивал. Излучваме филми и за подземния минен музей, и рекламни клипове на града, в които посетителите могат да видят и Пернишката крепост, и много голяма част от богатата ни културна програма, която включва много международни фестивали, ежегодни събития. Здравейте, добра среща отново във Велико Търново. Да се представите за нашите зрители. Добре заварила. Казвам се Елена Белева от Велинград, майстор на изписване на великденски яйца с восък. Какво е характерно за велинградските писани яйца? Характерното за велинградските писани яйца е, че те се изписват с пчелен восък, от което се получават, нали, ето тези орнаменти. Изцяло, нали, с восък. Изглеждат много сложни. Как се научавате да ги правите? С много желание и търпение. Най-вече търпение и желание и малко ръка човек трябва да има. А колко време отнема изписването на едно яйце? Изписването на едно яйце отнема различно време. В случая зависи какво рисуваш. Нали, има яйца, които аз лично работя, може и по 3 дена да го работя, може и примерно за час, за два. Но се изисква търпение и много внимание. Това е, за да се получат, нали, правилни форми, прави линейки и да е красиво, да радва окото. Кои орнаменти са най-характерни за вашия край? В случая орнаментите, ето това е характерен орнамент, грозденци, нали, благополучие. Това е характерен орнамент за Велинград. Сега да видя и друго, ето и тук още едно подобно. Само да погледна да видя. Това пък е разработки на български шевици, нали, чисто бяло яйце с цветен восък, в случай е работено. Различни. Каква е функцията им? Каква е била функцията им в миналото? В миналото нашите баби и майки за Велик ден всяка искала да има най-хубавите яйца. Но по старата техника, в случая на сурово яйце, те така са правили, той сега се прави, върху суровото яйце с пчелния восък се изписват орнаментите, след което яйцето се потапя в памучна боя, за да се свари. И, нали, като се свари яйцето, те го избърсват с парцалчи и отдолу остава един, ето този отпечатък. Това е било в миналото, но и настояще. Нали, всеки има различно виждане. Но това е доближено до автентичното. Успявате ли да обучавате млади хора в Велинград? Продължавате ли традицията? Да, традицията се предава. Всяка година по Великден, нали, месеца в случая до Великден, се има ателиета. В исторически музей Велинград се правят ателиета, в които децата, класовете, нали, който има желание, ходи и се обучава. И накрая се оценява кой е най-добър, което е интересно за децата. Нали? Справят ли се? Ами да, справят се. Интересът е голям от децата, ще имаме последователи. Няма да се отказваме. Само така, да. Радвам се да го чуя. До нови срещи. До нови срещи, радвам се и аз. Моля да се представите. Аз съм Ани Йовева и съм заместник-председател на Сдружение Работилница Седянка. С какво се представяте в рамките на изложението? В рамките на изложението се представяме с най-различни традиционни български занаяти. По-скоро не занаяти, ами умения женски, типично. Някога българката е правила самичка абсолютно всичко, от преденето на вълната до изтъкаването на дрехи, бродирането, плъстенето. И тук са малка част от нашите изделия.
Лъстенето ли е най-старата технология? Ами да, тя е преди тъкането. Пластенето е преди тъкането, прави се с жива вълна. Вълната, след като се стриже от овцете, се пере, разчесва се и след това може да се пласти. Какво са изработвали в миналото по този начин? Изработвали са нещо като терлици, шапки са изработвали, дрехи са изработвали, но малко по-сложно, по-трудно. Вие какво представяте днес? На тази маса можете да видите най-различни неща, изработени от пласти, които идеално се вписват в нашия съвременен живот. Бижута от пласти, цветя, аксесуари, дрехи нямаме тук, но могат да се правят шалове, елеци на метала, шапки, много неща. Виждам дънски яйца включително. Ние правим най-различни видове дантела. Тук в момента дантелата е фриволите. Малко по-нататък на масата дантелата е калоферска дантела, която се прави с сувалки. Можем да правим и шита дантела кене. Много малко хора я правят. Другите две има повече занимаващи се. Проявяват ли младите интерес към тези технологии? Ми, по-скоро не. Младите очакват бърз резултат, докато тия занимания предполагат търпение, много време трябва да отделят и не става толкова бързо. Или се отказват, или въобще не се захващат, казват това не е за мене. Малко са хората, които наистина започват да го изучават и продължават по-нататък. А тук на туристическото изложение има ли интерес към вашия щанд? Да, има. Винаги нашия щанд. Ние участваме до сега, може би, едно 7 или 8 формата на това изложение. Ние тук се събрахме на практика в Търново. Тук се запознахме. От цяла България сме. И това ни стана любимото място за да се съберем веднъж годишно, да се видим, да обменим опит, идеи и знания. Благодаря ви за това интервю. И аз благодаря. Ще ви помоля да се представите за нашите зрители. Аз съм Мирослав Андреев. Внуци сме на един страхотен човек, който е познат в историята на България като съхранител, създател на една уникална традиция на битова тъкан. Интересно е да ви кажа как в моите спомени от нейните разкази ни е разказвала във всички региони. Нека да уточним, че става дума за Симеонка Стойчева, Велика Търновка. Ами, за съжаление, преди месеца загубихме в нейна памет града, който я познава с учителя и майстора на Бикова тъкън, направи това струване, това честване, да запомним паметта й и традициите, съответно, които създава. Но интересното е да разкажа за нея, е, че е първата позната в историята жена, която издирва, съхранява битвата тъкън и прави кръжок, първия кръжок, който в читалище изкрава Велико Търново и в много други кръжоци, разбира се, за да научи повече хора на битва тъкън. Има медал Кирил Методи, 1300 години България, много златни сребърни медали. Нейната цел беше да направи почет към това изкуство, битова тъкан, и да може повече хора да научи. До последния си дъх, дори интересно е също така да кажа, че на 97 години тя искаше да има Фейсбук, за да научи повече българки
как е техниката, която е описала в нейната книга «Ръцете режат красота», тук е описала техниката за изработване на тая битова тъкан, така по-нагоре да я видите, за да може повече хора и след нея да се учат. Виждам, че като че ли предпочитала колани да изработва повече. Да, това е като страстта да направи на кори, на стан, но тя много неща има. Интересни са кърпите, които са с страхотно финна бродерия, страхотни, много красиви нюанси в възглавници, в всякакви, как се казва, покривала и тъкани. Битова тъкан. Моделите откъде ги е взимала? Плод на нейната фантазия ли се ли използвала автентични такива? Интересно е да кажа, че тя е изследовател. Тръгва от къща на къща, от село на село и години наред с безсънни нощи е описвала, снимала, то няма как да снимат, нали, съответно тогава, но е с ръцете си сътворявала всяка една не само модел, ами и регион от България, за да може да събере в нея от много региони моделите и да са автентични. Идеята е не да има само фантазия един автор, а да събере цяла България в дланта си. Затова ръцете раждат красота. Винаги ще запомним с невероятното сърце и отворени очи към светлина, към българското, съхранител на нашето народно творчество. А, и още е интересно да кажа, че е един от създателите на Задругата на българските художествени занаяти в София. И винаги ще я помним. На 99 години, до последния си дъх, обичаща българското. И мечтаеща всеки момент да го даде на всички. Нашият екип имаше щастието да познава Симеонка. Да. Вечна е памет. И благодаря ви за това интервю. И аз ви благодаря. Искрено съм удовлетворена от срещата ни днес, приятели. Надявам се, че и вие. А сега фолклорна трапеза предстои да завърши. Но преди това отправям към вас покана да гледате фолклорна трапеза и следващата седмица. Тогава ще си говорим за Еньов ден и билките. Бъдете с нас! До скоро!